една патология, която развенчава идеята за добрата реактивност на детето. Тоест, говорейки за хомеопатията в детската възраст, казваме да, тя е един метод, изключително благоприятен за детската възраст, защото при децата имаме функционални нарушения, защото те са много реактивни и добре отговарят на хомеопатия, но този, който е лекувал често боледуващи деца, е разбрал, че тук вече имаме работа с нещо, което е по-различно. Тоест тези деца престават да реагират. Те престават да реагират не само на алопатия, но и на хомеопатия. И затова в тази кратка презентация аз ще се опитам да ви дам най-вече материал за размисъл или материал за експериментиране и така с прискърбие да ви кажа, че аз нямам определен алгоритъм, все още не е изработен и ще споделя, разбира се, за моите успехи, а неуспехите ще премълча. И така, ако дискретно надникнем в сайта на един наш известен хомеопат, който, виждате, може да си позволи да въвежда ригористични критерии за записване на пациенти, т.е. той благодарение на своята квалификация, добър мениджмънт, реклама и така нататък, може да си позволи да има много пациенти. Този колега е отбелязал следното. Доктор Еди кой си вече не приема често боледуващи деца. Дали той иска да се откаже от хонорарите или просто се е възгордял и вече не желая да работи с тази възрастова група? Ясно е, че тези деца натоварват не само физически, не само времево, не само с многобройни консултации, но и с липсата, скромните ефекти. Често, колеги, ние не се изненадваме, когато няма ефект от нашето лечение. И се изненадваме приятно, когато има някакъв ефект и пациента каже: благодаря, докторе, вижте, вашето хомеопатично лечение беше добро. Така или иначе, в педиатричната наука няма някаква концепция за тези деца, нито нозологична, нито терапевтична. Виждаме за тази група малко информация. Едно така доста старо проучване на Роувърс. Виждаме, че са проследени едни деца 1439 до 20 годишна възраст, като накрая са останали половината, но по отношение на боледуването, коя е тази възрастова група? Кои са тия деца? Това не са тинейджери, нито са новородени. Това са деца между 2 и 8 години. След 8-та година очакваме нещо. След 8-та година вече може да кажем на пациентите: да, ето нашето лечение е така ефектно, макар че де-факто нещата така от натуралното развитие на реактивността на пациентите, като че ли нещата тръгват сами по себе си. Съответно и в тази възрастова група виждаме, че почти половината от децата получават антибиотици. Каква е така конклюзията на Роувърс и сътрудници? Че рецидивиращите респираторни инфекции, които са фактически често боледуващите деца, са много чести в детската възраст и са свързани с значителни медицински усилия и разходи. Тук имаме много интересен феномен. Имаме нещо, което консумира социални усилия, финансови усилия, емоции от страна на засегнатите пациенти, а нямаме никаква идея как да се борим с това нещо. Представете си една рецепта, която съдържа антибиотик, изопринозин, умкалор, сироп за кашлица, витамини и антипирети. Колко струва? 110 и 20 лева. И това се случва поне 2 пъти месечно. Колко струват болничните? Колко струва гледачката, която се наема? Колко струват емоциите, бабите, които се ангажират? За съжаление, само ние хомеопатиите, като че ли нещо се опитваме да направим в тази посока. И разбира се, липсата на терапевтично-профилактична стратегия, каквато все още липсва от 90-те години. Има едно доста по-ново проучване, което
се нарича Big Love, т.е. голяма любов, голямата любов. И фактически това са изследвани деца в щата Юта. Better Identifications of Germs Longitudinal Viral Epidemiology. И виждаме, че децата под 5 години, почти половината от годината от живота си, де-факто, в тая възраст, са инфектирани с респираторни вируси. Интересното е, че тази инфектираност нараства при големи семейства, особено над 3 деца, и при деца, които ходят на детско заведение. В следващите възрастови групи този процент намалява. Когато са инфектирани, тези деца имат продължителни периоди на бронхиална обструкция и фебрилитет. Това също е извод на Big Love проучването. Тоест, тези деца с бронхиална обструкция вече им е лепнат какъв етикет? Астми. И астмата, ние твърдим, че може да я лекуваме, макар че не можем. Ние лекуваме тази астма, която не е астма. И затова ние имаме такава ефикасност. Казваме, ето, доктор Филчев лекува астма. Те са често боледуващи деца и се нуждаят от по-широк поглед по отношение на терапията. И така, какви са критериите за честото боледуване? Относителни, смътни, доста така произволни, 5-6 инфекции на дихателната система годишно, 10 и повече, ако детето ходи на градина. Обикновено са вирусни или ако са бактериални, се повлияват добре от антибиотично лечение. Какво правиме ние, т.е. не ние, лошите, тези, които не могат да работят в хомеопатия, ние даваме антибиотици, защото в края на краищата какво да дадеме? Системата е такава, че не ни защитава, ако наистина изпуснем едно дете, направи усложнение, направи менингит, има оплакване и така нататък. И аз давам антибиотици, особено при пациенти, които не са ми познати. Даваме имуностимулатори, обикновено полипрагмазия, както казах. Около тези деца гравитират множество специалисти, които де-факто нямат много работа да лекуват деца. Това са хирурзите по същество, уши, нос, гърло, по-малко или повече радикални, напиращи за изрязване на части от интегралното тяло на детето. Това са алерголозите, някои с мустаци, някои без мустаци, които дават диагноза алергичен ринит, бронхиална астма и така нататък. Детските пулмолози, които колекционират разни свиркачи и ги влизат в аналите на детската астма и така нататък. И накрая вече идват в, бих казал, не алтернативна, а адитивната медицина, защото в детската възраст много рядко може да си позволим да лекуваме само изключително с хомеопатията. Никой не може да се похвали, че лекува само изключително. Аз имам 3-4 пациенти, които родителите не позволяват нищо друго, но другите, за съжаление, се нуждаят и от друго лечение. Ясно е, че тези деца консумират много от антибиотиците, които се произвеждат. И интересно е феномена, че голяма част от тях са атопици и въпросът това алергична кашлица или инфекция, тази хрема алергична ли е или инфекциозна, често няма смисъл. Т.е. често са асоциирани. На базата на какво? На тази некачествена лигавица или на някакви други феномени, на някакви патогенетични общи процеси, за сега имаме само догадки. И така, завършвайки с проучванията, едно проучване за ефективността на хомеопатията при често боледуващите деца. Те не са много проучванията. Общо взето трудно се композират групи, трудно се намира желаещи за контролна група, има и етични съображения, но тук имаме един с фламандско име Деланге де Клерк, който е изследвал 170 деца, половината са на хомеопатия, другите са на плацебо. Възрастта е някъде в тази рискова група между 3 и 4 години и проследяване за около година тежест на симптомите, брой антибиотични курсове и тонзилектомии и аденотомии. Виждате, че след това едногодишно лечение имаме сигнификантно намаляване на приема на антибиотици, както и сигнификантно намаляване на аденоидектомиите.
което не важи обаче за тонзилектомиите, тъй като там критериите са вече доста стриктни и не се позволява много да се развихрят нашите колеги. Моя опит, аз съм го споделял, разбира се, той е актуализиран. Има много деца, аз не се отказвам от често боледуващите, защото нямам други. В край на краищата това работя. С това трябва да се задоволявам. Повечето са атопици от моите деца, защото имат и астми, нали? Виждате, не са малко. При мен не мога да се похваля с наистина едни така скромни, добри резултати. Виждате, боледуванията спадат от 12,6 годишно на 8,2. Това е добре, не е нещо така драстично, не може и да очакваме чудеса. Антибиотичните курсове от 5,9 годишно на 3,3. Бронходилататорите наистина сигнификантно намаляват. По отношение на антихистамините обаче нямаме сигнификантно намаляване. Кой знае защо тези деца консумират огромно количество антихистамини. Как съм лекувал? Не е интересно симптоматичното лечение. Колеги, аз смятам, че така на парче всеки може да изпише алиумцепа или ехинацея или каквото и да било. Интересен е терена. Моите пациенти са лекувани с туберкулинови и психотични медикаменти. И в практиката моето впечатление е, че не е толкова важно кой точно медикамент изписваме, да търсим някакъв еманация на някакъв симилиум. Важното е да намерим групата. Това е много важно. Дали ще дадете туберкулин или авиер, не е чак толкова важно. И виждате, че си задаваме едни въпроси. В края на краищата нашите пациенти, които са с често боледуване, те какви са, сикотици или туберкулиници? Това трябва да разберем. Дали има смесен реактивен тип и как бихме лекували тези смесени деца? Какво целим? Ако е туберкулиник, желанието е да го излекуваме, да влезе в псоричния модус на реакция. Ако е сикотик, ако може към псора, и ако е сикотик, през туберкулинизъм да отидем в псората. На практика обаче, дори в този последния вариант, ако при едно сикотично дете се появят туберкулинови симптоми, това е един голям успех. Тоест, ако едно дете с повтарящи се гнойни ангини започне да боледува по-пъстро, т.е. направи някакъв бронхиолит или диареен синдром, ние се радваме, защото вече той е излезъл от тази стереотипност. Какъв е туберкулинизъма на практика? Неравномерност, пъстрота на боледуванията. Пак са локализирани най-често в дихателната система, но имаме неравномерност. Имаме фамилност. Най-често бащата е бил кекав, казват, той боледуваше много, все по болници, все инжекции. Намираме често мъжкия пол. Слаба енергийност, неправилно редуване, хиперактивност. Стереотипността е характеристика на сикозата. Не е нужно да имаме някакъв хроник, не е нужно да имате брадавици при детето. Не е нужно да имаме адипозо-целулитна инфилтрация. Достатъчно да боледува стереотипно и да има някаква тенденция към влошаване с течение на времето. Или чувствителност към влага, т.е. боледуване през тези сезони, есенно, зимно, пролетните. Едни въпроси, които могат да ни помогнат да определиме медикамента или по-точно самия модус на реакция са следните. Ако детето е боледувало преди 2, 3, 5 или 6 месеца последно, можем спокойно да дадем един медикамент за края на псората, какъвто е псорина. Когато е преди една седмица или 2 или максимум месец, може да дадем туберкулинов медикамент. И ако кажат, че е непрекъснато болно и това се потвърди от дълбокия разпит, вече можем да дадем един психотичен медикамент. Сикоза също са аденоидните вегетации или повтарящи се гнойни ангини. Когато имаме множество алопатично лечение, кортикостероиди, дори бронходилататори, антибиотици, е хубаво да се мисли за натрум сулфурикум. Когато
флората е променлива или едновременно имаме наличие на различна флора, трябва да мислим за медорином. И когато имаме еноре, завлушаване, влага един откровено психотичен медикамент, какъвто е каустикума. Какво да дадем при дете, което има белези на двете реактивности? Тоест, имаме едно туберкулиново дете, върху който терен се е развила сикоза. Т.е. той се е влушил и е започнал да боледува с една така непрекъснатост, честота и стереотипност, както казах. Обикновено даваме сикотичен медикамент на ежедневни приеми, да речем една туя в 15-то разреждане, а туберкулиновия медикамент, независимо дали ще е авиер, дали ще е калкарея, фосфорика или туберкулином, в 15-то разреждане в седмични доза. Това са идеи, разбира се, които при мен работят не лошо. Когато имаме обаче едно дете, което преди това е било здраво и е влезло в туберкулинов модус на реакция, можем спокойно да дадем туберкулиновия медикамент в седмични приеми, един псоричен медикамент. Не бива да ни плаши, че детето е често боледуващо. Ако имаме достатъчно стигми на псората, която е предшествала този туберкулинов модус на реакция, спокойно може да дадем псоричния медикамент в тази дозировка. Два съвсем кратки клинични случаи, с които ще приключа експозето. Имаме Атанас, който е с често рецидивиращи гнойни отити, роден доносен, от 2-годишна възраст е с чести гнойни отити. 4 парацентези. Той непрекъснато е с парацентези, от които даже едната е спонтанна. Множество антибиотични курсове, хоспитализиран двукратно по повод на тези отити, имало е съмнение за мастоидит заради особеното протичане на тези гнойни отити, хемофилус инфлуенце, стафилокок, кандида. Има известно нарушение на слуха. Но е имал и 2 ларингита, бронхиолит и чести хреми. Тоест, виждате, че това едно дете, освен всичкото, има и някаква фамилност. Майка и баба по майчина линия с много чести отити. Даже бабата е със слухов апарат. Обективно виждаме един грацилен блондин с прозираща венозна мрежа, полимикроадения, поти се обилно нощем, капризен апетит, обича месо, кисело, солено, нервен, неспокоен, уморяем и лесно плаче. Виждаме един сикотик, който се е развил на фона на един туберкулинов пациент. Сикозата означава хроничен гноен отит, наследственост, разнообразна флора, полимедикация, а туберкулиновия терен, това са лунага инфекции, полимикроадения, капризен апетит и невропатия. И виждате една съвсем проста схема, медорином през ден, калкарея фосфорика и авиер един път седмично. На контролния преглед след 3 месеца имала еднократно хрема, майката съобщава за повишен апетит и жизненост. Другия пациент, имаме едно предварително здраво дете, Иван на 5 години, който е роден незноносен, но се е развивал нормално. Някаква алергия имал, атопичен дерматит, който се е появил в 3-тия месец от живота и установена алергия към краве мляко. Това са типични стигми на една псора. От 3-годишна възраст, когато го дават на детска градина, започва да боледува от 3 бронхиолити, като имало съмнение за астма, 2 гнойни ангини, отит и тежък остър гастроентерит. Виждате, той влиза в една туберкулинова реактивност, този псорик. Виждате, баща и майка са алергии. Имаме фамилност за алергии. Обезно дете с хейлит, аденоиден фациес, хипертрофични тонзили и хипертрихоза. Термофобен, поти се обилно, добър апетит, обича да се храни. Склонен към диария, хиперактивен, оптимист и обича да се налага. Тоест, още прозира тази псора в този туберкулиник. Тогава лесно, виждате, лесно може да намерим нашите модуси на реакция. Няма да повтаряме това, за което говорихме. Един обикновен туберкулином, един сулфур. Някой ще каже, не може да се дават тези две неща, не е възможно. Защо? След като имаме симптоми, хомеопатията е метод, който се базира на наличието на симптоми. Контролният преглед не е боледувал, в момента е с единични строфолозни ерупции под подбедрите. Този човек се е върнал в псората, за която ние си мечтаем при нашите пациенти. И така,
Тук едно дете, което непрекъснато влачи инфекции вкъщи и цялата фамилия боледува, казва в края на краищата, след като ви нося болести вкъщи от градината, логично е вече да не ходя на градина. Така, благодаря за вниманието.